Лесопарката е сред най-притегателните за жителите на крайдунавския град места, където имат възможност да се отдадат на почивка и забавления. Традиционният събор е още една причина за посещение на прочутата с езерото и липовия масив местност. Ежегодно той се организира в първите почивни дни на август и тази година ще премине под мотото да се хванем на хорото под небето на текето. Това е един народен празник с духа на народния панаир. Обогатили сме го в последните 4 години. Мисля, че това е най-голямото постижение, което можахме да внесем като елемент на празника. Изненади под формата на забавни игри и многобройни лакомства ще зарадват най-малките посетители на лесопарка. Идеята на организаторите от местото и читалището в Николово е до година да представят танцово шоу, обединено с спецификата и характерните елементи на различните култури. От сега обмислят какви и кои танцови състави и гости от чужбина да поканят.